Ти имаш координати. Не имаш координати. Не, кого ж после запиши на что-то? Я смотрю, да. Нас понятно, пишем. Ну, пусть мы убьем вот это. Адка! Да, страшно спокойствие. Той говори бавно, но странно, някакви и голямо спокойствие на България. Първата тройка е България, пък камъл да бъде за леса. Как може да въобще да има такива? Това е на 6-то да направя стъпка. Бях ми трябва да стъпам до... Аз съм 40 години на вече. Може да се бе. Thank you.
сериозно, но...
sam učio. Pa sučiš, kad ga kaš, vidiš što se kreće. Zove neko je na gostima, pusno. Dobre, Čerio. Sve što mi kaže, Čekaj, ja nešto ugovorim. Yeah.
bro. Thank you.